Зимата е сезона, в който имаме повече нужда от витамини и минерали. Краткият ден и ранното стъмване също оказват влияние. Приемът на по-малко плодове и зеленчуци също. Затова ви напомням за витамините Суправит от А до Я, които имат и добавен женшен. Подпомагат имунната система, защото тук се съдържат витамини като витамин С, витамин Д, минералите цинк, магнезий, желязо. Помагат за енергийния ни тонус, най-вече заради витамините от група Б, които се съдържат тук. С една таблетка на ден ние доставяме оптималното количество от витамини и минерали, които са ни необходими. Но тук има и добавен женшена е този, който помага да се адаптираме, защото той е известен за своите адаптогенни свойства. Освен това помага за тонуса и концентрацията. За кой са подходящи тези витамини? За всички, които живеят под стрес и имат напрегнат начин на живот. За всички работещи и учещи. Приема се по една таблетка на ден, приета с достатъчно количество вода, подходящи са за деца над 12 годишна възраст и възрастни. Можете да ги намерите в аптечната мрежа и онлайн, където може да намерите и разтворимите витамини за всички фенове на такива. И не, това не е всичко. За най-малките Суправит вече имат и желирани мечета. Подходящи са за деца над 3 годишна възраст по 2 меченца на ден, с натурален състав и вкус на ягода и ябълка. Подпомагат имунната система и растежа и развитието на детето. Бъдете здрави и до скоро!